Обучение на домашното куче. Основи на обучението, част първа, социализация и начално подчинително обучение. Обучението на кучета е голямо забавление, ако знаете как да го постигнете. Освен това, то може да е също толкова приятно за кучетата, както и за стопаните. Ако отделите време за да разберете кучето си, то ще има повече от желание да ви зарадва. Най-общите и тревожни проблеми при любимците ни са кучета, които не се разбират с други кучета и хора, които унищожават къщата и градината ви и притесняват съседите, кучета, които скачат, дърпат се от повода или не идват, когато ги повикате. Това са само някои от въпросите, с които ще се занимаваме в нашите 4 серии. В тази серия ще се концентрираме върху социализирането, изграждането на доверие и началното обучение на кученца. Когато поемем отговорност за ново кученце и го поканим да живее вкъщи, трябва да помним, че то не говори нашия език, така че не разбира и една дума от говореното. Не е запознато с правилата и законите ни, така че няма представа как да се държи. Зависи от нас да го научим. Като ветеринарен изследовател на животинското поведение, аз съм натрупал 20 години опит, така че знам методите, които работят. Всички наши кученца са между 12 и 18 седмици. Никога не е прекалено рано да обучаваш кученце и никога не е прекалено късно да научиш възрастно куче на нови трикове. Просто е нужно повече време. Така че, ако искате да е по-лесно за вас, най-добре е да го хванете младо. Така че да го научите на вашите правила, преди то да започне да изгражда личните си. Много е важно обучението да е лесно и приятно, защото ако не е, вие няма да го правите. Социализация. Първо, аз смятам, че трябва да освободиме малките кученца от къишката и да видим какво ще се случи. Да пуснем Софи и Чико и Гизмо. Те ще избягат като навити играчки, но не се тревожете за това. Мисля, че именно защото са малки, е най-добре те първи да бъдат пуснати. Игнорирайте ги напълно, не ги докосвайте, не ги гледайте, не ги мотивирайте, не ги бутайте. Малките кученца първи трябва да подушат. Няма ли да е стагниращо и за хора за същите размери на кучетата? Нали знаете, идвате в отбор и треньора ви се оказва 200 стъпки висок. От време на време малките кученца изпадат проблеми. Едно от нещата, които трябва да научат и една от причините, защо са тук, е, ако си малък и ако си малко оплашен, моля те, не дей да крещиш и моля те, не дей да тичаш. Защото ако те започнат да крещат и да тичат, другите кучета там ще започнат да ги гонят и да ги душат. Може да се случи и тук на нашия първи урок, но тук кучето ще се научи. Ако си оплашено, стой мирно. Това ще трябва да научат преди да излезнат в парка. Ако имате малко кученце без каишка в парка и започне да крещи и да тича, другите кучета ще го гонят. Малките кучета сега ще разберат именно това, а вие ще благодарите на хората, че са добели големите си побойници като Бенсън, който е прекрасно голямо куче и ще научи малките кучета да не се страхуват. От друга страна, нещо като Пойнтера или Лабрадора е ужасно голямо куче, което да учи малките да не се страхуват. Защото естественият живот на лабрадора е да общителен като ниско летящо торпедо. Добре, нека да пуснем Шоган и Тес от къишките. Те очевидно не са малки кучета, но... Смятам, че Тес нещо ще свърши доста работа. Тя ще лежи там и ще прави много добра стойка долу. Нека да започнем с стойката долу с Тес. Винаги съм вярвал, че тези кучета много бързо успяват. Защо не пуснете шумния приятел? Гроуш. Нека да пуснем червения сетър и после палавниците. Голдена, Лабрадора и Пойнтера. Добре. Тази игра на кученце може да изглежда забавна и разбира се, те се забавляват, но има и повече от това. Играта е доминиращ елемент от образованието на малото куче. Едно куче, общително като малко, ще израсне спокойно и доверчиво в компанията на други кучета и дружелюбно настроено към хората. Ако то е дружелюбно, няма да бъде притеснено или агресивно, така че няма да иска да се пие или да хапе.
Но все пак, едно изречение за предупреждение. Няма куче на 100% сигурно. При критични обстоятелства дори и най-общителното куче може да бъде провокирано да хапе. Но тъй като то ще бъде научено да общува, то ще има и допълнително развито хапане. Така и пораженията няма да са толкова сериозни. Това, което виждате, е този малък срамежливец, който е много дружелюбен с хората. А в действителност кучетата именно с това плашат. И така, ако се замислиме, кое е важното? Кое е най-важното в кучето е, че това, че то обича хората. Това е най-важното. Едно от предимствата, които имате с малкото куче, че просто можете да го вдигнете, ако видите неприятно куче. Това ще бъде много трудно с Шоган. Задължително е ние тук да приобщиме Шоган към другите кучета, защото вие не можете да го вдигнете на улицата. В момента Джинти се крие под стола. Но това е добре за малкия териер, който минава и души. Ние не желаеме кучета, които бързо си набутват носовете в лицата ни. Искаме куче, което се движи бавно. Така че срамежливците наистина си помагат един друг, като контактуват. Последното нещо, което искате да срещнете, когато сте срамежлив, е червения сетер. Не това искаме да срещнем. И отново, този тип ръмжене оттам, от Шоган, напълно трябва да се игнорира. Ако му отговориме по някакъв начин, той ще каже: о, добре, те харесват когато ръмжа. Защо си мислите, че той ръмжи? Защото е оплашен. Да, това е всичко. Това наистина е класика. Когато едно куче идва на училище и е наистина оплашено, това обикновено означава, че има друго куче вкъщи. И така, нека да се поставим на мястото на Шоган и да видим какво става тук. Шоган си е вкъщи със своето приятелче и играе като маниак. И какво сме направили там? Научили сме се да играеме с друго куче, с нашия най-добър приятел. Мама го слага в колата и го води на това странно място с всички тези странни и непознати кучета. Искам да кажа свърталище на лабрадори и подобни, много безгрижни, всички тези непознати хора на странно място. И Шоган казва: аз не ги познавам. И после си казва: къде ми е приятелчето вкъщи? И се отдръпва. Ще му дадем един ден, втори, то ще бъде добре. Но това означава, че искате да правите много неща с него самия, така че ще оставите неговото приятелче вкъщи и ще разхождате Шоган на улицата, така че той да се среща с обществото на други кучета, сам. Тук виждаме една много хубава ситуация с жълтия лабрадор и Бенсън. Бенсън наистина иска да си играе. Той обича да играе, но никога не е срещал такова нещо като лабрадора. Така че Бенсън просто стои спокоен. Щом като лабрадора се обърне, ще забележите, че той ще се прояви. Такова е правилото. Това е невероятно. Индивидуалност на лабрадор. Когато се запознае с истински лабрадор, ще каже: аз още не съм готов за този стандарт. Това, което виждате в хаоса, е мъничето, което идва и каза: аз искам да играя. Зъбите и лаенето казват просто: не мога да го направя. Не мога да се справя. Това е прекалено страшно за мен. Всеки път, когато виждате Чико да настъпва, каза: аз наистина искам да си играеме. Добро куче. Добро куче, Шоган. Добро момче, Шоган. Виждате ли как Шоган следва Гроуш, който минава покрай него? Да мине покрай него е добре, но не можем да преживеем това куче, което скача в лицето ни и затова се плашим. Добро куче. Шуш, шуш, Шоган. Шуш. Нека да видим поинтера. Когато се опитва да ви бута слапи, просто станете. Не бива да се учи да скача, защото иначе ще имаме много интересен случай, който да се използва по-късно. Така че просто ставаме, така че да няма на какво да скочи. Погрежете се, ако галите кучето, да не го бутате, защото то обича това. Нещото, което кучетата обичат, е когато ги бутате долу. Изправете се и после си слагате ръцете долу. Можем да го сдържим така. Много подходящо е. Всички да оставят нашийниците на кучето, когато е пуснато. Много е трудно да се хване без нашийник. Така имате. Да.
Това е един хубав ефтин нашийник за кученца, защото те растат толкова бързо, че ще трябва да купувате няколко нашийници. Взимате ефтин нашийник, но стои на врата, за да може да хванете кучето, само в случай, че той избяга. Ще ви кажа какво харесвам и какво не харесвам. И какво си струва. Наистина мразя поводи като този и ще обясня защо. Кучето започва да дърпа. Ако направите това и това куче дръпне, пръстите ви ще бъдат заклещени. Това е особено ужасен капан за малки деца. Нали имате деца? Да, имате, да. Знаете, децата хващат повода, следващото нещо, което правят, и кучето дръпне и се губи контрол. Аз наистина харесвам истински скъпите кожени поводи, като този. 5 стъпки, 6 стъпки и 3 стъпки е добре. Аз лично предпочитам 6 стъпки, така че кучето да може да души, но е кожен и вие ще кажете на кучето си, не дей да го дъвчеш. Една от опасностите, когато имате по-евтин повод или метален, е, че ако кучето започне да го дъвчи, вие сте на метален повод, е трудно да го контролирате и наранявате пръстите си. Или когато сме на по-евтин повод или въже и кучето го дъвче, опасността тук е, че ако кучето го е прогризало малко, няма да знаем колко е здрав. Когато сте платили за кожен повод, аз знам, че няма да разрешите на кучето да го захапе. Ако го направи, вие ще кажете «Пусни!» И кучето бързо ще го пусне. И така, значи ще обичаме хубави, скъпи кожени поводи и ефтини нашийници. Нали? И защо? Защото ще купите още 2 нашийника, преди кучето напълно да порасне. Тогава ще вземете хубав, скъп кожен нашийник. Общуване. Типично е за човешката природа да се игнорира цялото добро поведение на кучето само за да мърморим и ръмжим, когато направи нещо лошо. Ако кучето направи нещо добро, ние трябва да му го покажем. Ние сме зарадвани, така че похвалете кучето. Звучи просто, нали? Но не за повечето хора. Това, което искам да направите, е да се вживеете в ролите и да си представяте, че аз съм един малък червен сетер или малък кокер. И аз съм излезла отвън и съм си изпишкал. Да, значи сега искам една хубава похвала. Обикалям стаята и се спирам при собственика на тез. Похвалете ме. Добре, сега вие. Спляскайте с ръце. Да, и вие. Да опитаме пак. Да, пляскайте с ръце. Знаете ли, това помага. Добро куче, добро куче. Ето това е, да, това е хубаво, с чувство, това е той, трябва да му покажете. Добре е, да. Сега вие. Добре, сега вие ме похвалете. Така е хубаво, да. Не, да опитаме пак. О, Боже, изчервявам се, да. Не, хайде пак. Това беше като поздравление. Чудесно. Невероятно. Много добре. Хубаво, хубаво. Това беше интересно. Беше със смисъл. Беше тихо, но с качество. Това беше похвала, която ще остане. Не беше зле. Научихме стопаните как да похвалят кучетата, а сега нека да научим кученцата да правят така, че да заслужават тази похвала. Ние не насилваме кученцата да правят неща, които не искат. Да ги наказваме, да ги удряме. И защо не? Защото нямаме нужда. Ние просто използваме примамката, за да ги насочим да искат да правят това, което е правилно. И когато те го направят, ние ги награждаваме. А какво използваме като примамка? Има само едно нещо, което всички кучета обичат. Това, което имаме тук, е малко храна. Когато мърдаме храната, нослето на кучето започва да мърда, а когато мърдаме носа му, и останалата част от кучето мърда. Той идва към мен и сяда, хващам го за нашийник. Да опитаме пак. Храната под носа на кучето, минаваме назад, ела тук, добро куче. Приближава се, дигаме си ръката, сяда, хващаме го за нашийника, хванахте. И то взима храната. Да помислиме за всички неща, които правиме. Използваме храната като примамка.
така че да накараме носа на кучето да мърда. Мога да кажа, виж, Брус, харесва ли ти Брус? Да, харесва ми. Изпишка ли се на килима? Не. Само като вдигаме ръка, караме кучето да погледне нагоре и то сяда. Това е в основата на инженерната мисъл. Не можете да погледнете нагоре, без долната ви част да се смъкне надолу. Може да го питате сами, ако желаете. Не искам да ви отекчавам, но на 4 крака, като застанете на земята и се опитате да погледнете нагоре, не можете, ако не направите това. И точно това се опитваме да направим тук, като накараме кучето да погледне. И то продължава да седи. Освен това, можем да свалим храната тук долу. И кучето ще легне. Можем да правим всичко това с големи движения на кучето, без да го бутаме или без да го дърпаме, всъщност без използване на ръцете ни, което е много важно, поради няколко причини, които ще обясня по-късно. Сега при големите кучета понякога е много трудно, когато лежат долу, да седнат. Така че, за да го направим, трябва да активизираме Шоган. Шоган, седни. Добро куче. Сега долу. Хубавото на този тренировъчен метод е, че без значение колко дълго време ще отнеме. Нали знаете, Шоган решава, аз не съм готов да легна още, не съм готов да седна още и вие казвате, добре, но няма храна като награда. Защото ако кучето го направи, имаме истинска награда тук в ръцете си. Малко храна, която всъщност използваме в различни случаи. Използваме храната, да накараме кучето да си размърда носа, да накараме кучето да дойде при нас, да седне, да легне. И ако мислиме, че е добре, можем да кажем, ето, вземи. И може да има малко храна като награда, нали така? Много добре, Шоган. Бенсън, иска ли да опита? Добре, хайде. Добро куче. Охо. Много добре. Още малко? Искам да си поспя. Добре, става. Сега, ако кучето прави това, то казва, беше забавно, дойдох да си хапна, не искам вече. Казвате, добре, хубаво. Ще се обучаваме по-късно. Добре, да опитаме с Джаз. И седни. Тук горе, глупчо. Седни. Сега ще те накараме да легнеш, това е най-трудното. Ако кучето стане, имаме съвършено различен проблем. Ако кучето седи, е много по-лесно да легне. Когато е станало право, е много по-трудно. Така че продължаваме да опитваме няколко минути, за да видим какво ще стане. Ние искаме кучето да опре едната си буза на земята така. Държиме храната по този начин, слагаме я долу. Това е добър знак, добро куче. Чакаме докато 4-те лапи паднат долу, предницата и задницата последна пада. Трябва да сте търпеливи. Ако кучето казва като Бенсън, аз съм уморен, не искам да правя това, благодаря ти, тогава казваме, добре, ще го направим по-късно, нали? Ако кучето от друга страна е като Джаз и той е добре, правиме го пак. Продължаваме да опитваме. Сега да опитаме с някой друг. Джейк, седни. Това е добро куче, много добро. Опитай се да дойдеш тук. Хайде тук, съжалявам. Трябва да се тренираме тук. И седни. И долу. Това е добро куче. Ето наградата. Добро куче. Освен, че правиме това, всеки път, като го правиме, искаме повече за по-малко. Това е защото Джейк е като чувал с картофи. То идва при мен, защото ще получи нещо като награда. Но аз няма да продължавам да правя това. Искам да кажа, това е като с детето ви. Давате му хартия, 2 плюс 2 прави 4. И първи път, когато го направи, вие казвате, о, моето дете може да смята, той е само на 11 години. Ако то го направи на 42 години, вие няма да бъдете толкова впечатлени, нали? Аз също с кучето. Идването е свързано с наградата. Ако ти дойдеш, трябва да седнеш. А като дойдеш и седнеш сега, ти трябва да дойдеш, да седнеш и да легнеш, преди да ти дам наградата. Малките кученца е много по-трудно да се започне. С големите кучета, с които работиме тук, е много по-лесно да седнат, да легнат и да станат. Малките кученца имат нужда от повече търпение. Добро куче. Държите храната, случайно кучето го прави и после давате на кучето храната като награда. Не смятам, че има голям смисъл да си отварям устата и да казвам на кучето да прави каквото и да е, щом като знам, че ръката ми ще го накара да го направи. Така че просто играеме, гледаме как се движи и само ако си мърда главата,
Това е наистина хубаво. Ще му дам малко храна. Обучавам кучето да следи ръката ми. Накрая това примамливо движение на храната ще стане сигнал на ръката. Добро куче. И кучето всъщност се обучава да наблюдава ръката ми и когато подам сигнал, ще очаквам да го направи. Да стоиш е най-лесно. Сега да се върнем към седеж. Добро куче. Идва най-тежкото. Лягането долу. За малкото кученце. Не е така. Добро куче. При ранното обучение е добре да давате на кучето награда на половин път, но след известно време трябва да сте сигурни, че прави всичко. И долу. Това е впечатляващо. Много е добре, да. Не искаме това, но е много добре. Добро куче. Много впечатляващо. Практиката постига съвършенството. Да започнем с тези двамата. Готови ли сте? Поставете храната под носа му и го накарайте да седне. Седни. Добре направено. Шоган печели. Чакаме Бенсън. Накарай го да седне. Добре. И долу. Долу. Тъгни долу. Браво. И седни. Стани и седни. Трябва да го насърчиш. Насърчи го. Хайде насърчи го. Добро куче. И седни. Добро куче. И му го дай. Изпусни го от ръка. Как се справя Софи? Не хапаме никаква храна, не се тревожете. Аз бих направил, ще освободиме от повода. Нека да оставим да тича и да дразни хората. Добре. Можете да седнете. Можем да изчакаме с храната, просто да седнете и да си починете, докато Софи дразни другите кучета. Понякога, когато обучавате своето куче и то биде притеснявано, това е грубо. Софи, това е невероятно грубо. Това е забавление за възрастни, а не за детска градина. Исках да кажа притесняване на кучета, а не съблазняване. Едно малко предупреждение за вас. Ако се опитате да накарате кучето да седне, а то скочи, човешката природа е да направите така. Така учите кучето да скача. Не го правете. Малко наведете ръката си. Много е важно, когато деца работят с кучета. Ще ги виждате да го правят непрекъснато, когато кучето скочи към ръката, те я дигат и това кара кучето да скача. Стой, стъпка назад, стой и долу. Това е най-трудното. Ръката долу. Другата ръка имате храна, тя не ви трябва. Ръката отзад. Да. Ако кучето си махне носа оттам, вашата примамка не струва нищо, така че стойте спокойно, стойте долу и чакайте. Това е най-трудното. Но именно това ви трябва с това палево, шумно и диво куче. Между другото, лягането долу е едно от 50 неща, които то може да прави. Да, изглежда добре, ръката долу. Трябва да видите перницата, продължавате оттам, приближавате се, следва отлягане. Ето, добро куче, браво! Добре направено. Добре, отпуснете се и двамата много добре се справихте. Сега да опитаме с Мърфи и Тес. Ето. Вижте Тес. Прекрасно куче. Прекрасно куче. И седни. Добре направено, татко. И отново седни. Нека да махнем връвчицата от врата. И ето. И отново седни. Хайде, кажете му да седне. Говорете му, седни. Браво, и стой. Седни. Ръцете горе за седни. Точно там. Седни и долу. Добре. И седни. Седни. Много добре. Долу. Ръката да бъде като на малко дете. Добре. И отново стани. Стани. Добре. И долу. Много хубаво, добре, обратно по местата. Ни най-малко не е зле. Тес, май му хареса да бъде на училище. Невероятно. Щом като научиме кучето на стойката, изговаряйки думите непосредствено преди да задвижиме ръка, седни, долу или стой, кучето ще научи значението на командите. Освен това, движението на ръката ще стане сигнал за седни, долу и стой. При този етап примамката няма да е задължителна.
Много от обучението на кучетата е обучение на хората и много от обучението на хората е вашето тяло и действие. Когато работите с кучето си, то ще копира това, което правите. Ще приема вашето поведение, ще го усили и ще го изпрати обратно при вас. Вие сте великите стопани на този приятел, които ще го научат на стойка долу. Като карате този приятел да се движи, не го карайте да се движи бързо. Вие трябва да сте супер, макро и хипозабавни, за да накарате кучето да се движи. Вие имате един голям чувал картофи за куче. От друга страна тук, с гроуш или с пойнтера, с джейзмънт, просто казваме добро куче и кой знае какво ще се случи. Впоследствие ще ги уча как да се успокояват, но първо искам да отработиме сигналите с ръце, което ще правим и утре. Така че искам всички да си вдигнете ръце. Звучи глупаво, вярвайте ми, но не е. Вдигнете ги и кажете седни. Седни. Добре, беше впечатляващо. Седни, по-хубаво. Светкавичен сигнал. Седни. Ако правите. Седни. Ще имате куче, което ще сяда така. Ние искаме, когато кажем седни, кучето да седне. И за да се получи тази степен на внимание от кучето, вие трябва да имате светкавичен сигнал. Трябва да имате вдигане за седни, навеждане за долу. Седни. Всички? Опитам се да го направя. Ще седна. Ако искате да седна, ще седна. Добре. Седни и долу. Седни. Не мога да го направя долу. Долу. Седни. Долу. И отново седни. И долу. И седни и долу. Разбрахте добре? Сега, стопанката на Джейк. Защо не станете? О, знаете как да го направите? Добре, чудесно. Чака награда, нали? О, това беше невероятно. Какво да кажеш сега? Седнете. Добре. Добре. Станете. Седнете. Станете. Седнете. Станете. Седнете. Да се спреме на двете неща, които казахте. Първото беше нещо средно между вежливо и саркастично. Забавно е. Второто беше това е глупаво. Какво правех, когато работех с Мърфи? Стани, ела тук. Седни, стани, седни, стани. Не сте ли се замислили, че може би Мърфи си е казал това е глупаво? Какво ще се случи, ако ви накарам да направите това 50 пъти? Ще го направите ли 50 пъти? Не. А кога ще се предадете? На 10-тия. 10. Това е добре. Всъщност, вие сте лабрадор. Тип лабрадор. Да, съвършено сериозно говоря. Нормалният лабрадор за първи път ще го направи 10 пъти. Можете да опитате в къщи. Вземете едно парченце храна и той ще го направи. Седни долу, седни долу, седни долу. Нормалният лабрадор ще направи 5 движения. Седни долу, цялото движение. Значи те правят 5 движения, които са 10 стойки. И после казват, това е глупаво. И не го правят. Ние се ядосваме и казваме, ти си мързелив. Ще те накарам да го направиш. Това ще бъде фаза в обучението. Ще има моменти много по-късно, когато ще кажем на кучето, виж, трябва да го направиш. Все пак, съжалявам, но трябва да го направиш. Но това ще дойде по-късно. В момента първо трябва да научим кучето на значението на комалите, които използваме, значението на сигналите на ръцете. Това е фазата, когато използваме храната като примамка, когато те разберат какво означава думата седни. Когато разберат какво означава сигнал на ръката седни, тогава идва момента да учиме кучето на уместността да прави всичко това. Само защото кучето ви знае какво означава седни, това не значи, че ще го прави повече, отколкото вие бихте станал и седнала заради мен. Цялото упражнение е абсурдно. Освен ако не си бръкна в портфела. Защото този приятел ми е казал, аз ще ти покажа 50 движения. Аз ще кажа, направи ми една малка демонстрация. Всеки знае, че този приятел ще сяда и ще става, ще сяда и ще става. Но вече има за какво. Става уместно. Кученцата са толкова сладки, хората често си затварят очите при техните грубости. Просто не е честно. Да ги оставим да продължават с такива поведения, когато са млади, защото най-вероятно това ще им донесе големи неприятности по-късно. Когато кучето стане проблем, почти винаги е грешка на собственика, но обикновено кучето плаща.
Важността на обучението. Аз не заслужавам да бъда затворен тук, но и нито едно от тези нещастни кучета. За съжаление, това се случва с тях, когато никой не отделя време да ги учи на основни понятия. И те завършват живота си в клетки като тази. Да поговорим с Майк Уорд, той държи това място, той ще ви каже. Майк, имаш хубава колекция от кучета. Защо са стигнали до тук? Има различни причини. Имаме и тежки случаи, но повечето от тях са тук главно, защото хората нямат понятие за живота на кучетата. Те ги взимат без да разбират техните нужди и се отказват от тях, защото не се спогаждат. Какъв вид проблеми имат? Те не разбират, че ако си по цял ден на работа, кучето се оттекчава, изкучае, не го обучаваме и кучето става тежест и вместо да имаш една тежест повече, ти гледаш да се отървеш от нея. И какво става с тях? Какъв шанс имат тези кучета тук? Те имат добри възможности. Ние настаняваме 90% от тях, но трябва да се работи с тях. Това е един от проблемите. Тук идват мили хора, ходят от куче на куче и често очакват да вземат идеалното куче, но всъщност на място като това те не могат да вземат едно малко куче, така че трябва да го отучват от лоши неща. И смятам, че тези хора са доста храбри. Това е Джаспарт. Здравей, приятелю! Нека да го хвана за повода. Какъв е неговия проблем, ако има такъв? Неподходящо приспособяване. Неподходящо приспособяване. Какво ще рече една лапа горе или долу? Или може би говорим за хора? То е едно много голямо момче и не обича други животни. Сега ще видим какво можем да направим с него. Благодаря ти, Анджи. Очевидно най-добрият момент да започнем да обучаваме такова куче, когато е малко. Но той не, той е пораснал. Така че единственото време, когато можем да започнем е сега. И ето. Джаспарт, ела тук. Седни. Това е добро куче. Да, ти си много умно куче. Хайде. Стой. Добро куче. При куче с такива размери, вие трябва да знаете кога ще дръпне. Защото когато дръпне повода, ще бъде прекалено късно. Джаспарт има време да подуши и да се върнем малко на обучението. Джаспарт, ела тук. Седни. Добро куче. Ела тук. И седни. И долу. Много добре. Добро куче. Добро куче. Похвалвам го, защото си вдига лапата. Това е знак, че скоро ще легне. Рано или късно, може би на следващия 9-ти път, но ще опитаме пак. Добре. Много мило, Джаспарт. Той ръмжи, когато го карам да легне. Това ми показва, че предишният му собственик е играл или се е борил с него в легнало положение. Ако стопанина му го е насилвал да легне долу, Джаспарт асоциира легналото положение с лоша новина и ръмжи. Или пък асоциира легналото положение с часовете за игра с стопанина. Ела, легни долу. Това е добро куче. Както виждате, очевидно това е било игра за него. Цялото това ръмжене, което излиза, най-вероятно се е случило, когато той е било малко кученце и ръмжало. Не е ли забавно да ръмжиме на земята? Тогава той порасва в това. И от тук започват неприятностите на кучетата. Нали, Джаспарт? Важността на обучението. Възрастни кучета като Джаспарт е възможно да се превъзпитат с търпение, но доста по-трудно ще е да променим неговото поведение спрямо другите животни. Затова груповите игри на кученца са толкова задължителни. Това е наистина хубава, бавно подвижна муцуна за Шоган. Той не е бомбардиран, не е приклещен. Просто муцуната му е в нежен вакуум на една голяма уста. Това е много забавно преживяване. Ще го научим, не е кой знае какво. Вероятно ще се покажем след малко. Да не би Джинти да се опитва да захапе главата на Софи. Мисля, че просто се прави на лъв. Нежно, престорено хапане. Разбирате ли, голямото ни куче не го гони. С голямото той винаги ляга. Има доста кучета, които гонят овчарките. И тъй като овчарките по принцип не са гонени, когато се случи, те си казват и всъщност разбираме, че Софи би била много по-издръжлива, когато е гонят, защото при нея това е по-често явление.
Това разбрах с моето куче, което е голямо куче. И никой никога не го е гонил. Ми казва един ден, бих желал някой да ме гони. Аз казвам, добре, аз ще те гоня и започваме да играем на гоненица. Тълкуване на кучешкото поведение. С колко души сте се срещнали днес? 10? 20? С колко кучета се среща вашето куче? Да кажем, в един обикновен ден е едно, да. Това, с което живеем, или с никого, да. И си мислите, колко е затворен живота на кучетата. Това е интересно и хубаво, но възпиращо, казва си то, защото сме на една фаза с Шоугън. Ние искаме страшно много да играем, но не можем. И това, което излиза е махащата се долу опашка, изпъването на лапите, всичко говори. Аз искам да играя, а ръмженето казва, още не мога да го направя. И с куче като това ние си мислиме, нали е сладко, а при овчарката или ротвайлера ние мислиме, о боже. Да, разбирате ли, но всъщност кучето е малко плашено. Лапите опънати. Това е белег, че иска да играе. Да, да. Изпъването на лапите и предницата долу. Това което чувате, нещо като ръмжене, да, това е намек за игра, който изкарва акъла на хората, в зависимост от това колко разбират кучето. Така че ние ще позволиме това лаяне, същото ще направим с Шоугън и след това ще кажем, добре, шуш, сега го направи тихо. Сега обстановката става по-топла. И това, което тя трябва да научи също така, и това е по време на адаптацията, че когато си опъваш лапите, ти не ме притискаш до земята. И едно хубаво малко куче като това ще реагира. Но той не го направи. Не. Но ще го направи. Искам да кажа, че той има съвършено различен начин на игра от Шоугън. И това ще дойде по-късно. Но за сега Чико беше наистина много нежен и много сладък. Защото той показва знаци, които плашат, но бързо биват усвоявани. Не можете да кажете разликата между ръмженето по време на игра и истинското ръмжене, освен по контекста. А контекста, който виждате вие и който аз разпознавам, че и на двете кучета им е приятно и това е забавно. Но звука, който излиза от гърлото, може да звучи по същия начин, както истинското ръмжене. Така че това наистина е контекстно, да търсиме неща, които наричаме атмосферни ключове. Дали се въргалят, дали си вдигат лапите, дали се усмихват, дали си показват езика. Всички тези знаци показват, аз съм дружелюбен и искам да играя. Сега ставаме все по-диви бурни кучета, но може да си вдигнете срамежливото куче, за да вкарам Шоугън. Когато събереме Шоугън и Джинти отново ще се срамува. Но тъй като тези двете играят, а ние знаем, че Шоугън и Чико играят, ако тримата ги съберем, ще разберете, че Джинти много бързо ще се приобщи. Много бързо. А дали ще играят или ще решат, че компанията от трима е тълпа? Хубавото е, че Джинти сега няма да стои на страна, защото ние видяхме това и ни хареса. И сега става като навик, като цигара. И Джинти го иска. Така че Джинти ще иска да играе с Чико. Но Шоугън ще играе с Чико, така че ги събира заедно. И какво ще се случи? Ще разбереме, ако искате след минута. Нека да пуснем Шоугън и да видим какво ще стане с Джинти. Ела, Шоугън. Сега преминаваме през тези за предпочитания. Чико си казва, мисля, че искам да гоня овчарката. Уф! И право в устата на овчарката. Искам да хванете и да вдигнете Чико. Бързо. Добре. Това упражнение ще го правим непрекъснато. Оставете Чико долу. Когато кучетата играят и стават диви, веднага ги хващайте за нашийниците и ги вдигайте. Вижте дали можете. Най-добре е, и ако това куче докосне пръстите ви с зъби,
Изкрещете, като че ли наистина ви е заболяло. Това е прекрасно упражнение. Това е за вашата безопасност в кучешката битка по-късно. Хванете Шогън за нашийника. Добре. Сега е момента за изграждане на доверие. Джинти ръмжи в присъствието на Шогън. Една голяма стъпка напред. Ние проверяваме силата, която предизвикваме. Ще откриете много добро разграничаване между ранговете при кучетата. Кой е най-наблюдавания? Кучетата наблюдават по-висше стоящите. Те винаги проверяват силата, да видят това добре ли е. Късите погледи, да. Да гледаш и другия начин. Най-голямото куче гледа по-младите, но малките хвърлят къси погледи. Можете много добре да наблюдавате това. Хайде, Шогън. Джинти още не е разбрал, че Шогън е тук. Боже, той души задницата ми. Аз съм напълно неподготвена за това. Носле. Така е добре. Нека да вдигнем Чико. Да го поддържиме малко. Така е добре. О, Боже, станах. Това може би е грешка, мамо. Това е нещо, което може би вашето куче казва. Това е правилната постъпка, да. Сега отново се връщаме към срамежливата Джинти. Така малко се спокояват нещата. Джинти се прозява. Малка прозявка, това е знак за стресова ситуация. Когато кучето се прозява, трябва да наблюдавате по време на обучение. Защото това ви казва, че напрягате кучето прекалено. Значи наблюдаваме за такива прозявки, когато искаме бързо да постигнем нещо. Повикване от игра. За да изразходваме малко от енергията на кучетата, нека да ги пуснем от поводите. Сега, докато кучетата играят, искам да поговорим за две неща. Първото. Чудесна идея, когато кучето играе, да го хванете за нашийника, да му дадете награда и отново да го пуснете да играе. Кучетата сега дивеят и са възбудени, така че нека да оттренираме хващането им, когато са възбудени, когато са щастливи и възбудени. Добре. Нежно. Пускаме го. Хващаме го, спираме го и го пускаме отново. Останете седнали. Искам да видя кой ще хване кучето си. Ти очевидно ще бъдеш победителя. Така че, хванете кучетата си, дайте им наградата и ги дръжте до себе си. Джезмънд, седнете. Сега моля всички за тишина. Искам да се огледате в стаята и да видите хората, които са с кучета. Мисля, че с тест не сте имали проблеми. Малко ви е било по-трудно с Джаз. За другите кучета, дори да ги викаме, няма да ги грижа по-малко, ако сте на Луната или сте в тази стая. Вашите кучета са извън контрол сега. Това би могло да се случи в парка, ако се срещнете с друго куче да играете. И ако това куче претича пътя, и вашето ще тръгне. Така че помислете преди да освободите кучето от повода. Можете да пуснете обучено куче от повода. Необученото няма дълго време да остане живо. Сега останалите хванете кучетата си и се върнете по местата. Благодаря ти, Грош. Добро куче. Обратно на мястото.
Дайте му награда, когато го хванете за нашийника. Помнете, когато кучето играе, това е забавно за него. Така че, когато го хванете за нашийника, това е капан. Така че, нека да умекотим удара, хванете нашийника и му дайте награда. Иначе, когато го спреме от игра, собственика идва, хваща го за нашийника и това е края на играта. Някои кучета дори мислят, че е края на света, но ние имаме голяма изненада и отново го пускаме да играе. Така че, нека отново да ги пуснеме. И отново в лудата игра. Добре. Сега, да си дигнат ръцете всички, чието кучета са ги помолили. Моля те, мога ли да отида да играя? Някой тук накара ли кучето си да седне преди да го пусне от нашийника? Вдигнете си ръцете. Дръжте ги във въздуха. Добре направено, добре направено. Много добре. Добри стопани. Останалите сте лоши стопани. Това е най-голямата награда на света, която даваме. Играта. Така че нека седни долу, отивай да играеш. Или долу, отивай да играеш. Или седни, отивай да играеш. Но поне нещо. Така, нека отново да хванеме кучетата си. Добре, хванете ги всички. Върнете се по местата си. Добре. Сега да се върнем към обучението. Колко от вас извикахте кучето повече от един път? Дигнете си ръцете. Бих казал, ако извикате веднъж кучето и то не дойде, какво ви кара да мислите, че като го извикате още веднъж, то ще дойде? Ще продължавате, ако ви оставя на мира, може би 3 часа. Ровър, ела! Ровър, ела! Ровър, ела! Вие сте извън контрол. Моля, помислете за това. Преди да пуснете кучето от повода, можете ли да го върнете обратно? Ако се срещне с друго куче за игра, ако се срещне с заек в гората, ако види катерица, която се качва по дървото, повикайте го обратно. Знаете ли, има ветеринарно наименование на това СПГ синдром. Силна и пълна глъхота. Но е само временно състояние. Младия Бенсън си мисли, залагам се, че мама страшно се гордее с мен. Правя точно това, което иска. Аз общувам. Те са точно като нас. Мисля, че играта свърши. Моята думичка, това моята мама ли е? Чудя се, колко ли време ме е викала? Моля ви, внимавайте, къде сте пуснали кучетата си. Можете да ги пуснете в градината си, в затворен тенис корт, в затворени и безопасни пространства. Сега нека да ги пуснем отново без повод, но правилно. И ги пуснете да играете. Щом като седнат, ги пуснете от повода. Хубаво е. Благодаря ти, стопанин на Тес. Добре е. Това беше наистина хубаво. Шоган искаше да играе с териера, но териера скача и отзад идва Гроуш да бягаме далече, да си ходим бързо при камината. Ето това наистина е мило. Те се срещна с приятел, Чико, най-общителния, който общува с почти всяко куче в класа. Ако оставим кучетата да играят така, без контрол, това, което ще се случи много бързо е, да, ние имаме общителни кучета. Това е добре. Ако имаме кучета малко срамежливи или агресивно пред ръцете си, това наистина е запазване на грацията за кучета, като Софи, Шоган, Тес. Кучета, които се крият, а не играят. Веднъж започнали да играят така, ако ги оставите да правят това, без контрол, кучетата много бързо ще се научат, че има две неща в живота. Игра сред кучета, без татко и мама, и обучение с татко и мама. И кучето мисли, предпочитам да играе сред кучета. Това ще се обърне срещу нас. Разбирате, че като викаме кучето, докато играе, кучето казва, никога. Мислиш ли, че съм глупав? Аз знам, че ако дойда при теб, ти ще ми сложиш повода и ще му отведеш къщи. Това, което трябва да направим е да превърнем това отвличане в награда. И ще започнем веднага. Тъй като за първи път ще го правиме, ще бъде безрезултатно.
Така че не се тревожете, че няма успех. Сега ще избера един стопанин. Искам вие да извикате кучето си. Ако то дойде, наградете го, дайте му храна, застанете на колене, целунете го и го пуснете да играе веднага. Всичко, което искам да направите, е да хванете за нашийника и да му кажете да отиде да играе. Ако кучето не дойде, искам да направите всичко възможно да му кажете да дойде. Дали ще сте сериозни, дали ще крещите? Ела тук. Трябва да накарате кучето да ви погледне. Какво ако повикаме кучето да дойде, Ровер, ела и му кажем да дойде и кучето просто направи? Какво ще правим тогава? Искам един човек за всяко куче в този момент да се затича да хване кучето си и да коленичи до него. Ровер не е дошъл, така че Ровер е съсипал играта. Няма да има куче, с които да играе. И кучето ще се научи, че ако не дойдеш, играта свършва. Така че ни трябва сътрудничеството на всички. Никога не става от първи път, така че не се тревожете. Когато то дойде, независимо колко дълго време ще е нужно, хванете го за нашийника, усмихнете се. Добро куче, това е добро куче. Пуснете го да играе. Защо? Защото следващия път той ще дойде по-бързо. Никога не наказвайте своето куче, когато дойде след повик. Когато кучето дойде, го хванете за нашийника и кажете благодаря ти. Ако го накажете по каквато и да е причина, следващия път ще ви трябва по-дълго време. Нека да повикаме Мърфи. Какво трябваше да правите, приятели? Хванете кучетата си, да. Мамо, продължавай да викаш. Създавай напрежение на Мърфи. Мърфи. Добро куче. Благодаря ти. Това е добро куче. Тичай. Прекалено късно, забравете. По-енергично. Може да е по спешност. Сега ще опитаме отново с Мърфи. Първо ще ви дам диалога с Мърфи. Мърфи, ела. Не лошо. Всъщност ние молиме кучето да направи нещо на третото повикване. Повечето хора отиват при своите кучета и казват Ровер. Кучето казва, да, знам си името. Млъквай. Сега душа, остави ме на мира. Ако искате кучето да направи нещо, помолете го. Кажете, Мърфи, ела. Ако не го направи, кажете го, Мърфи, ела. И тогава всички ще ви помогнат. Да повикаме Джейк. Всички хванете си кучетата бързо. Продължавайте да викате Джейк. Храната под носа, хванете го. Хванете го. Приемете го с храната. Нека да дойде. 2 метра. Хванете го за нашийника, дайте му храната и го пуснете да играе. Отлично, забравихте да седнете. Ела тук, хванете нашийника и го пуснете да играе. Много хубаво. Отличен диалог. Изпълнение на съвършения диалог. Джейк, ела. Джейк, ела. Молите го хубаво и той прави. Така че го повтаряте, но с повече напрегнатост, което аз наричам нареждащо порицание. Опитваме остро. Той продължава да прави. Така че всички хващат кучетата и вие тичате. Трябва да привлечете вниманието на кучето. Храната под носа и назад. Хващате го за нашийника, давате храната и го пускате да играе. Кучето трябва да направи 2 метра. А какво се случва? Вие правите около 30 стъпки, а Джейк 0. Така че вместо да минавате цялото това разстояние до Джейк, можете да го накарате да направи 6 стъпки. Нали? Да извикаме Джейк отново. Добро куче. Похвалете го, той идва. Храната под носа. Добро куче. Много хубаво. Накарахте го да направи 1 стъпка при повикване. Не е лошо. Ако бяхте минали 6 стъпки назад, и той ще да направи 6 стъпки. Най-трудната част е да накарате кучето да ви погледне. И следващата трудна част е да накарате кучето да направи 1 стъпка към вас. Когато сте привлекли вниманието на кучето, защото всички ви помагат и хващат кучетата си, и то идва 1 стъпка към вас, не го пускайте. Направете още няколко ярда, докато сте активни. О, добро куче, и кучето ще дойде. Пуснете кучето да играе. Разглеждане, упражнения. Сега ние ще си играем да си прехвърляме кученца. Това не е групова игра, а сериозно упражнение. Когато имате куче, едно от нещата, с които свиквате да мислите, че кучето ви е добро, не е ли прекрасно, това е защото то е добро и прекрасно с вас. Всичко, което трябва да направите, е да промените лицето, което борави с него. Може да бъде приятел, може да бъде тъста. И кучето свиква.
Да накараме кучето да привикне към това е много забавна игра, където каниме хора в къщата и прехвърляме кучето от един на друг. Не правиме нищо друго, освен да го разглеждаме, да го милваме и да го успокояваме. Така че искам да вземете една награда, или може би 2 награди в ръце, и ще ви покажа с Гроуш какво искаме да правим. Погаваме кучето, показваме му наградата, гледаме в ухото му, това е много мръсно, Гроуш. Поглеждаме от другото ухо, получаваме награда, хващаме лапата му, чувстваме задницата му, даваме му награда и това е. Това, което научава кучето е, не е ли забавно да те разглеждат, не е ли забавно, когато хората ти гледат в ушите и ти държат лапите. Разбира се, ще е хубаво, ако вие го правите, но факт е, че непознати го правят. Това, което очевидно правиме тук, е да подготвиме кучето за посещение при ветеринарния лекар. Когато отидете при ветеринарния лекар, вашето куче дори не трябва да бъде лошо, за да го затрудни. Просто трябва да бъде неспокойно. А ако е неспокойно, ще отнеме вечност, за да го изследват. Така, дръжте го. Има нараняване отвътре. Нека да погледнем другото ухо, ако можем. И двете уши са изранени, така че може би ще му е нужно малко обучение за това, което ще носи. По-скоро има нужда от обучение за неспокойствието си. И разпервате едното ухо назад, точно назад, като че ли има усил, който трябва да извадите. Поглеждате вътре. Много е важно кучето да получи визуална информация за това, което става преди слухове, защото така ще стане много странно. Добре, нека да прехвърлиме кучето наляво отново. Много бавно, Бензин. Точно така. Добро куче, да. Погледнете в ухото, предложете награда отново. Точно така. Много хубаво. Добро куче. Това е добро куче. Много хубаво. Виждате ли, всеки път, когато посегнете тук, той се отдръпва. Това не е вашето куче, това не е тест, така че трябва да бъдем много бавни. Така че няма да докосваме горната част на главата още, докато Бенсън не се приближи. Това е добро куче. Да, добро куче. Ето това е. Преди да изследвате ушите му, просто го докоснете с пръсти в устата. Такива неща. Добре. Отново прехвалете кучетата в ляво. Накарайте го да легне и го успокойте. Това е добро куче. Дайте му още малко награда. Това е прекрасно. Разбрахте. Гледаме в ухото му. Ето така. Добре. Отново в ушите да погледнем. Усещаме, че кучето е спокойно. Просто проверяваме, не търсиме нищо, но хората трябва да проверяват. И ние не искаме първият човек, който докосне кучето, да бъде ухапан и това да е лекаря в клиниката. Кучето може да го направи и затова правиме такива неща. Вдигане на тежести, нали? Това е 50 кг доберман. Бихме желали да седне, просто да провериме окото. Изглежда, че има проблем. Точно в третото око. Едно малко парченце, което се появява там. Най-вероятно това ще оперираме. От колко време е в това състояние? От около 3 дни. Здравей, съкровище. Просто проверяваме, защото понякога има и други проблеми. Няма нищо в челюстите? Не. Да погледнем при глътката. Всичко е добре долу. Много добре. Много по-лесно от последното куче. Много, много по-лесно, да. Понякога, както при другото куче, не можем да направим пълно изследване. И ако проблем е в ушите или в гърлото, не можем да се доближиме до тях. Не можем да отворим устата, както при Хелга, която може да стои така много доволна цял ден. Трябва да дадем приспивателно. Глупаво е, нали? Да. Нужно е само малко обучение, а това е много добре обучено куче. Благодаря. Доста е работено с него. Мене не ме е грижа колко е лесно да боравиш с Чико, Тес или Софи. Продължавайте да работите върху това и да работите и да работите. И никога не попадайте в този капан да мислите, че кучето ви е прекрасно. Защо? Защото вие боравите с него. Това, което трябва да правите, е да гледате кучето си, когато някой друг го докосва.